Дневниците на един президент. Тази неделя ексклюзивно в Свободи се разкази за политиката в смутни времена от Георги Първанов, президент на България от 2002 до 2012 година. Господин Първанов, задават се предсрочни парламентарни избори, предстоят президентски на фона на една невиждана конфронтация, скандали и рокади по върховете. Политика на основата на анти. Как ви изглежда ситуацията в държавата от позицията на президент, който не е в политиката? Знаете ли, аз съм преживял много и всеки път си казваме, че това е невиждана конфронтация, много тежък сблъсък. Уви, сега това е вярно. Аз и в книгата, която наскоро написах, съм разказал как 96-7 година на Позитано, където бях партиен лидер, летяха павета, всеки момент се очакваше да нахлуят протестърите, едва ли не да запалят сградата. Но тогава сякаш беше ясна барикадата. Ние бяхме от едната, от другата страна Костов и компания. Сега е много по-различно. Сега барикадата е навсякъде. Сега е всеки срещу всеки. И то по възможно най-тежкия начин. Аз имам такава теза. Конфронтацията е хранителната среда за некадърните политици. Когато не можеш да управляваш, ти си измисляш някакъв повод. Историята или някакъв личностен момент и започваш да биеш по него. И избирателите си казват и за момента, видяли пък нашия как му го каза добре. Тоест това поддържа българската политика днес и паветата 96-7 година бяха истински, сега са павета думи, павета компромати. До какво ще доведе това обаче? Ето цитирахте, конфронтацията е хранителната среда за този, който не може да управлява. Ако всеки е срещу всеки, има ли изход от тази ситуация? Ще настъпи ли тя след 11 юли? Българският избирател как ще го възприеме? Силово решение няма да има. Искам да кажа на онези, които са по-отскоро, или пък дори и на онези, с които сме били съратници, сега те се борят против статуквото, макар че едно време бяхме заедно, т.е. част от статуквото. Силов вариант няма. 2005 година противопоставянето между НДСВ и БСП беше много тежко. След първия мандат те не си казваха добър ден. В един момент обаче ги събрахме около една маса, почнахме да обираме луфтовете и в крайна сметка се стигна до едно разбирателство, което беше в основата заедно с ДПС на така наречената тройна коалиция, която си изкара мандата 4-те години, вкара България в Европейския съюз, изпълни историческата си мисия. Да, има много критични бележки, и аз съм ги отправил на времето и в подходящия момент, но да сравним с следващите коалиции. Майче, онази не беше най-лошата. Така че, моят съвет, моят апел към онези, от които сега зависи изхода от изборите и най-вече формирането на бъдещото правителство, да почват да продоляват тези противоречия, тези крайни противоречия. Нека да си водят дебатите по ключовите въпроси, но да има приоритети, по които като се сложат на масата, да се договорят и да кажат, тръгваме напред. А ще могат ли да ги преодолеят тези противоречия? Ето правите паралел с 2005 година, когато на пръв поглед нещата изглеждаха невъзможни. Сега по-невъзможни ли ще бъдат? Пак се очертава един силно фрагментиран парламент. 2005 година нещата се получиха освен заради всичко друго и заради това, че имаше лидери на НДСВ в лицето на Симеон Сакскобургготски, на ДПС, в лицето на Ахмед Доган, които бяха разумни, които знаеха цената на историческия компромис. И този компромис беше постигнат. Искам и си и сега да бъде така. Значи трябва да се знае, че в политиката няма как да постигнеш пълен реванш.
В един момент нещата се обръщат срещу теб и всичко започва от начало. Не искам това да се случи. Хората не го искат повече от нас. Аз обикалям сега във връзка с представянето на книгата. Чувам гласове, много разумни, много работещи. Ама няма събиране по време, на което хората да не са казали: ей, хайде там разберете се най-сетне, защото така повече не бива. А ще се разберат ли и каква коалиция виждате? Каква коалиция си представяте? Вижте, смисъла на предизборната кампания е в разграничението. И това разграничение обикновено е на идейна основа. Разделяме се, спорим и хората по това ни избират. Смисъла на следизборните усилия за коалиция е в това да видим къде са допирните точки. Защото обречени сме на коалиционно управление, това едва ли някой поставя под съмнение, първо, и второ, след изборната коалиция не винаги е идеологическа коалиция. Тя не може да бъде идейно чиста, хомогенна коалиция. Просто трябва да се разбере какво събира партиите от ляво, от центъра, може би дори някой от дясно. Ние виждаме и една широка лява коалиция, нещо за което вие от години сте апелирал и сте призовавал. Виждате ли нейното бъдеще и нейния успех? Ще успее ли да върне загубени за БСП гласове? Защото се чуват вече скептици по темата. Загубени за левицата гласове, бих казал, защото в лявото много се разпиляхме през годините. Твърде, че не е по наша вина, но няма да споря за това в момента. Аз имах шанса, заедно с тогавашния ми екип, 99-2000 година, да направим най-голямата, не само лява, най-голямата коалиция в съвременната българска история. И тази коалиция успя да победи на местни избори. Ние тогава просто отнесахме десницата с 3/4 спечелени общини. Загубихме парламентарните прицаря, но това беше очевидно. Спечелихме президентските. И оттам нататък тръгна относително успешния период за левицата. Вярвам го, искам го, помагам това да се случи. Съжалявам, че някои от левите формации останаха зад прага. Социал-демократи, земеделци можеха да допълнят картината и да бъдем още по-силни. Като казвате още по-силни, аз съм изкарала няколко коментара. Господин Румен Петков казва, че широката лява коалиция е малко закъсняла. Според Татяна Дончева, цитирам дословно, няма широка лява коалиция, има тясна коалиция, точно във вида, в който тя беше на предишните избори. А пък Жан Виденов звучи още по-категорично, като казва: БСП няма бъдеще. Какъв е вашият коментар? Аз няма да полемизирам с колеги, които са от други формации. Леви или центъра, както е в случая с госпожа Дончева и с тяхната коалиция. Окей, те са изразили своето мнение. Нашата тактика трябва да бъде уважителна. Аз съм печелил избори в време, в което имаше много тежки обвинения към мен. Аз бях съглашател, бях дори предател за това, че водех диалога с социал-демократите, с други леви формации. И заради, ако щете, позитивното ми на моменти отношение към управляващите. Сега смятам, че трябва да се смени малко риториката в ляво. Твърде патетична и даже бих казал на моменти агресивна, излишно агресивна е. От нас хората очакват да видят формация, която подава ясни послания за управлението на страната. Аз виждам тази коалиция по-широка или не толкова, като един от стълбовете на бъдещото управление. Тя вече трудно може да бъде подведена под знаменателя на статуквото. Отново казах една от причините за това. Така че много бих искал да видя и останалите партии или коалиции, които ще имат решаваща роля при формирането на управляваща коалиция, да забележат това,
Защото сигурен съм, че тази лява коалиция ще може да допринесе много с потенциала, с качествени добри управленци, за да може наистина да оттласнем от дъното, да излезем от кризата, в която се намираме. Казахте патетична, дори агресивна риторика, но има ли лидерски проблеми в БСП? Аз преди малко наблегнах на това, че не бива да бъдем остри в полемиката с родни, макар и не от нашата коалиция, леви формации. Още по-малко ще чуете от мен крива дума спрямо партии от самата коалиция, особено що се отнася до БСП, която без съмнение е лидиращата партия в коалицията. Много ми се иска да се направи необходимото, така както се разтваря коалицията, да се консолидира БСП, лидерите на мнение в БСП. Дали те представляват някаква фракция, идейно движение или просто с различно мнение от ръководството, не е добре да бъдат приобщавани. Позволете ми тази нескромност. Едно време аз така го направих. Много ме критикуваха, много остро ми влизаха. Тогава имаше 5 идейни движения. Никого не съм критикувал обратно. Никога не съм изключил. Това при мен беше недопустимо. И ми се иска тази вътрешна консолидация да се случи като база и на лявото единение и на битката ни за спечелване на по-добър резултат. Изненада ли ви завръщането на Жан Виденов в политиката? Той е като да ви отговоря дали Кубрат Пулев ме е изненадал. Разбира се, всяка нова формация по-своему изненадва. Може би едно по-ранно завръщане на Жан щеше да е по-лесно приемливо. Повече хора щяха да си спомнят. Но пък може би това е част от тактиката на формацията. Внимателно прочетах техните послания, техните основни документи. Не бих ги подценявал и въпреки всичко времето е твърде кратко, за да могат те да съберат достатъчен брой гласове, за да влязат в парламента и да играят някаква решаваща роля, но може би мислят в перспектива. Да поговорим и за новите лица, пък и за старите нови. Виждаме напоследък най-различни конфигурации, както в президентството, така и в парламента. Виждате ли потенциал в един Слави Трифонов, Мая Манолова? Изненада ли ви кандидатурата на Кубрат Пулев за поста президент? Той направи такава заявка. Слави Трифонов е закономерен резултат от години наред силни, остри политически послания. Не е заради шоуто. Той чрез шоуто отправяше подобни послания и това нямаше как да не се случи във времето. Разбира се, колебанията, които имаше около този парламент, може би да се отразят. Как времето ще покаже. Не е важно как аз оценявам неговата поява, важното е, че хората са го оценили с подкрепата, която са му дали. А иначе Мая Манолова е познавам добре. Ние сме били съратници и така, имам принос в това да я потикна, надявам се да не го отрече, към кметското място в София, да я поощря в тази битка. Сега нещата са много по-различни. Това е една формация, която е доста пъстра, доста характерна. Това не е моят тип, признавам, формация, коалиция и партия. Защо? Защото те са твърде остри и твърде крайни. Вземете името, това мутри вън в наименованието. Би ме смутил. Аз винаги съм търсил по-позитивните. Коалиция за България, например.
Ето това е името на моята коалиция. Сега се сещам да ви попитам, понеже засягаме няколко пъти темата за коалиции. Тази широка лява коалиция, възможно ли е да има по-далечно бъдеще, да продължи и за президентските избори, пък и след това? Давате ли дълготраен живот? Би трябвало. Когато правихме с доктор Петър Детлиев, професор Кръстю Петков и други ярки имена онази коалиция на времето с 16-те партии, ние записахме първо, че сме равностойни, равноправни, и второ, че това е коалиция за много избори напред. Не сме се ограничавали с предстоящите избори и тя затова беше и успешна. Иска ми се това да бъде стратегически проект, сегашната широка коалиция. Предвид краткото време, не сме настоявали, не сме го искали и в крайна сметка пък по-добре да видим как ще се представим на тези избори, но искрено го вярвам и го искам, защото това е бъдещето. Не би трябвало на всеки избор коалицията да се разпада и да се започва от начало с различни субекти. Това не вдъхва доверие у избирателя. Успя ли президентът Румен Радев да вдъхне доверие? Смятате ли, че ще успее с втори мандат? Вие, между другото, сте единственият президент с два мандата. Въобще, каква е вашата оценка за него? Рано да се каже, смисъл, говорим за изборите, рано да се каже, тъй като практически може би само Кубрат Пулев е неговия конкурент и Кубрат не е за подценяване, защото освен, че е блестящ боксер, той е добър оратор, полемист е, това няма съмнение, но на терена няма още никой друг. Ние не знаем парламентарните партии какво ще предложат, как ще се конфигурират и как ще се съберат при евентуален втори тур. Така че ми е трудно да кажа. Има своите шансове президента Радев, но не сме чули тежката дума на други формации, които ще имат своето място в българската политика. Възможно ли е да видим една генералска битка между генерала президент и генерала премиер? Защо само тях двамата? Аз познавам поне още 3-4 генерали. Поне още 3-4 генерали, които биха могли да участват не по-зле. Кои са те? Кажете имена. Не, няма, защото не съм ги питал. И дори допускам, че те няма да се включат в такава битка, но казвам, че имат качествата на лидери. Те са били лидери в сигурността, могат да бъдат такива и в политиката. Но, айде да помислим малко извън генералското. Да видим, пък няма ли професори и академици, няма ли хора от бизнеса, дори ако щете. Малко по-широко да отворим палитрата на възможните кандидатури. Познавам много хора, които имат качества да бъдат добри държавници, добри държавни глави, дори ако щете. Но нека сега да не прогнозираме. Аз само да ви спомена в книгата, която издавам, съм записал как 40 дни преди изборите, 2001 година, аз бях на 15-то място в рейтинга на водеща социологическа агенция. 15-то място, 40 дни по-късно, аз печелих тези избори. Така че нищо не е ясно на това. Очаквате изненади? Възможни са изненади. За мен за този етап по-важно е да има положителни изненади в формирането на правителството и в укрепването на парламентаризма в България, който е в криза. Нека към финала на нашия разговор да направим и една лична равносметка. Предстои ви рожден ден. Написахте книга. Мислил ли сте си, ако можехте да върнете времето назад, нещо бихте ли поправил по пътя си? По пътя си към президентството. Съжалявате ли за нещо? Не. Аз като историк мога да кажа, че в нашата наука, а и в живота, в политиката, в частност, няма ако.
Няма връщане назад, но дори и да го имаше, аз не бих върнал нещата назад. Част от моите успехи и на моето присъствие в политиката се дължи на случайни фактори. Така станах и председател на партията. Може би съдбата ми помогна да стана и президент, както съм описал тук подробно изборите, но по-там нататък няма случайности, а и по-важното е, че каквото съм правил, съм го правил убедено и си мисля, че хората са го оценили. Така, иска ми се да вярвам, че е така. Кога ви беше най-трудно? Не случайно ви питам, защото едно от най-сериозните обвинения към вас като президент беше, че България е зависима от руски интереси. Защо? Защото получаваме руски газ. Сега получаваме руски газ, но го получаваме през Турция. И го получаваме в много по-малки мащаби, 14 милиарда кубически метра, отколкото онзи Южен поток, който аз договорих, който трябваше да транспортира 63 милиарда. До сега Белене трябваше да е готов с 13-14 година и както експертите твърдят, ние сме загубили към днешна дата 30 милиарда от отсъствието на тези два реактора. Отношенията с Русия са били взаимно уважителни през цялото време и резултатни, работещи, прагматични. Не е имало среща между мен и Путин. Тези 12 срещи, както Иван Костов ги преброи на времето, на която среща да не сме решили проблем. А сега имаше една среща, дето се вика, бях един върху друг нашия президент и премиер и от тогава никакъв контакт. И най-сетне, добри отношения с Русия и не по-лоши, даже напротив, много добри, съюзнически с щатите, без да губим европейската си интеграция. И последен пример. За 6 месеца в България се събраха почти, мога да кажа образно, Путин, Буш, Саркози, Кьолер, британския премиер, по-скоро аз бях там, испанския крал и кой ли не. И всички те ни уважаваха, защото виждаха, че правиме политика с характер. Външна политика, която решава проблеми и на която може да се разчита, защото достойният партньор ти уважава навсякъде. И още една дума. Аз изразих много остра позиция против войната в Ирак при самото и начало, но не много след това бях поканен в Белия дом. Защото, пак казвам, и там уважават държавници хора с характер. Искам да видя сегашните наши държавници също да проявяват воля, характер и мъжество дори, ако щете, лидерство, в крайна сметка. Чист ли излязохте от политиката? Как живеете днес? Вие, децата ви, внуците ви? Както огромна част от българските семейства, слава Богу, ние много често сме заедно, гледаме си внуците, помагаме им във всяко отношение. Аз имам един такъв навик през годините. Заедно с по-големите внуци обикаляме 100-те национални обекта. Вече сме 104, защото има повече печати, отколкото първоначалната бройка. 104 национални обекти. Те са видяли Царевец, те са видяли Плевен, Шипка. Тоест, те историята, а и природата са я изучили пряко, а не само на книга. Така че това е моята гордост, а за другото, с каквото мога, ще бъда полезен и за бъдеще. И на семейството си, на приятелите си, и ако щете, на партиите, на които симпатизирам. Много ви благодаря за това интервю. И аз ви благодаря. Събуди се продължава. Ето с какво.